Здравейте, приятели! Това видео ще игра на Murder Mystery 2, но при едно условие. Не условие, трябва да се опитвам да побеждавам винаги с шериф. Това е целта. Това преди едно условие, което знам кое е. Да побеждаваме само шериф, но и другото условие е да стигнем до 1200 топки, защото искам така да бъде това. Yes, бе! Бом... What the fuck? Ew! Защо съм момиче? Нали бях момче? Какво стана бък? Защо стана бък? Хора, явно ще играем така. Вие не помните ли как играх с момчето? О, не! Защо трябва да съм момиче? Шерифа. Виждам шерифа. Ще го убия. Той кемпи ли, бе? Той не кемпи, май. Къде е, бе? Геса, хора. Ако съм иносент и пак съм си шериф, не е проблем. Това няма да е проблем. Да не идва. Моля. Моля, почти. Почти! Айде, бе! Лагай бот. Sit down. Не го разбирам този език, пич. Разбирам само английски. Не разбирам този език. Руски ли, не го знам. О, айде бе, ботове. Моля, не беше това мърдър, бе. Кой умря? Кому бутна? Хора. Има някакъв бък между другото. И това мен
притеснява малко. Не искам да умирам по този тъп начин. Човек, не ми се умира, не ми се умира. Не знаеш ли? Не ми се умира. Не ми се умира. Не ми се умира. Кой мърдара? Хабиби! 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 Кой мърда? Ще подея. Ще подея. Ще подея. 72. Още. Ако трябва да бъда честен. Не. Не. Това беше бъгнато. Това беше Да не казвам кой беше. Моля! То хакер ли е? Гледай го, хора! Гледайте го! Хакер умрял. Офана нямам пица на видео. Докато снимам. Не, аз ще ресетвам, бро. Не ми трябва. Аз ще ресетна. Какво стана? Защо съм момиче? Хора, последен рунд отивам да си сменям скина. О! Видяхте ли, хора? А сега ако бях лефнал, нямаше да съм мърдър. Но аз без това не обичам да съм мърдър, защото аз съм пълен бот. Моля. Spin jumper. Spin jumper. Взимай топки. Не искам да казвам топки! Мъкни ме! Мале, не искам да умирам. Мале, смърт се стане. Ужасна смърт. Мале, колкото. Колко топки има тук? Вие какво си помислихте, хора? Вие хора, наистина, какво си помислихте? Малей. Малей.
Малей, какъв гъс е този? Я тук бе гъс! Хора, аз хапвам витамина, защото май не съм го ял. Не съм ял витамини нещо, както ми се струва. Искам да ти видя на тебе профила, бро. Добре. Айде бе, бот! Аз нали ще да се сменям скина, бе. Айде бе, бот, умрял. Виж кой работи си давам. Кой ще ми дадеш ти? Другия път. Без нищо ми да... Ти ми даваш нищо. Не може тъй. Вече виждам кой е мърдъра. Аз вече съм дет. Той играе на комп. Той играе на комп. Не се бълзи комп. Той играе сигурно на комп. Две топки. Хора. Моля. Хора, две топки. What the fuck? Не. Fuck! What the What? Един, два, три. Три паяка в кухнята ми, хора! Три паяка! Даже 4 имаше един огромен. И вече го няма въгъла. Аз на май няма да мога да спим. Почвам да се видя Отивам се в детската, хора, да видя кой има в детската ми. Там ли ми е 4 паяка! Имам вкъщи. Тук има ли в детската ми? Май детската нямам. Да, детската нямам. Има ли на мама и тати старията? Не. Къде е отишъл този паяк, бе? Една минута и даже вече 59 секунди. Аз колко пари? 620. Първо ще ви покажа после. И... Хикбокс. Xbox, бро. Пишете ми в коментарите кой играе Fortnite. И по-нататък мога да направя видео как играя Fortnite. Ако искате, може да направя видео с вас как играя Fortnite. Може и просто и да... Но вече като си взема геймърския лаптоп. Хора, защо ви го казвам това? Защо ли ви го казвам? Аз тогава колко видеа ще имам... Моля, това предното ми, първото ми Innocent Sheriff беше много яко. Моля, дай ми шериф, брат. Ако ми даде шериф, ти си най-яката игра. Ще припадна. Ама ние за кой играем, бе? Да ми даде шериф. Ще имаме двете топки. Искам две топки. Искам две топки. Искам две топки, топки. Аз съм дет. Добре, не съм дет. 99. Yes! Yeah! Не съм го имал такива работи. Буквално това къде е? Вие бавате ли с мене?
Ви ебавате ли се с мене? Къде ми е това? Кажи ми къде е. Кажи, къде? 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 Ще подея. Кажи ми къде е. Кажи къде е. Кажи ми къде е. Аз за какво се борих половин и 2 часа да го взема това, бе, брат? Къде е? What? Вие какви измамници сте? Вие какви измамници сте? Кажи ми де, вие какви измамници сте? Хора. Защо? Кажи ми, бе, брат. Кажи ми защо? Опа. Вече имам пак Макс. Аз събираме за тези работи. Това на мен не ми е хич забавно сега. Това вече ма изгеби дига. Това вече ма. Май в това видео ще съм жена. Както виждате. Аз много хора откриваха го побове. Двата ми са подарени. Моя приятел Олаф наскоро ми го подари. И вчера той си искаше лов, аз му го дадах. Аз като трябваше да се тръгвам от тях, хора, той каза: взимай Олаф и Роналдо, аз си ги взех. Ама готин Роналдо ми. Нека те да не казвам кои роналдовци, да не казвам. Бърфано е много готин. Хора, искам да чуете. Бук. Това бук. Ауч! Това било ухото му на... Брат, защо бе? Защо бе? Да, искам да си видя профила, ето. Да, момче. Ето, виж! Вижте, хора! Вижте! Вижте! Буквално... Защо го няма? Кажи! Хора, вие виждате ли го? Какви намници? Не. Аз повече няма да се фащам на тия работи. Кой ще знае за това нещо? Дано да ни го дадат наскоро. То да не има. Хора, вижте го! Той е с това сложен. Той си го... Хора, видеото ще... Ако сега влезеш... Искам видеото да свърши. Хора, абонирайте се за канала ми и лайкнете видеото. Бай! Пътя както справедливото. Ето.